А тия още повече ги мразят. Защото 5 милиона гладуват в момента в България, 2 милиона и половина пенсионери, половин милион безработни, 1 милион цигани, 1 милион деца. 5 милиона. А тия не ги интересува, само пътуват и целият свят. Благодаря ви. От комунизма? Да. Защо имаше ли комунизъм? Скъпи сънародници, уважаеми госпожи и господа, скъпи български момичета и момчета, от сърце ви желая, скъпи мои съотечественици, да бъдем очевидци на всичко хубаво, което ще се случи на България от тук насетне. Желая ви много здраве, щастие, радост, сила и надежда за младите и нека ни не напуска вярата в по-добрия ден на България. Уважаеми госпожи и господа, скъпи съотечественици, приятели, да посрещнем новата 2000 година. Да ни е честита! Завещание. От колектива на текстилния комбинат Димитър Благоев към поколенията за 2000-та година. Вие, поколението на 21 век, което вече живее в комунизма, приемете нашия социалистически привет. Ние, вашите бащи и майки, вървяхме през трудностите, за да изградим нашия текстилен комбинат, гордост на социалистическата ни родина. Вие, нашите наследници, продължете нашето дело и начертания от партията път. Ние преживяхме немалко лишение по този път, но в името на вашето светло бъдеще устояхме и не се поддадохме на провокациите на световния империализъм, който всячески се мъчеше да попречи на успехите на социализма и комунизма. Не се съмняваме, че вие ще доведете до край това свято дело до пълно тържество на идеалите на комунизма. Помнете ни! Ние всички мечтаехме за това време. Другарки, нашата мечта се сбъдна.